Ministero. Основно купачо коратко 0-0. Българите победят, най-щастливите запалянковци на земята ще бъдат българските мигранти на планините. Вярвайте, Милиане. Вярваме ти, Елена, благодаря ти. Дай Боже наистина да спечелим тази вечер. С теб ще се чувам отново след мача, за да научим първите отзиви от Италия. Първи част на спорт и музика завършвам с резултати от други квалификации, които си играят в момента. Унгария срещу Албания 0-0. Матчът започна преди 10 минути, то от първа група. Във втора група крайен резултат Швейцария, Латвия 2-1. В четвърта група Финландия, Азербайджан крайен резултат 1-0. В 67-та минута Уелс води срещу Лихтенщайн. Брате, като ти не пропагаре. Шеста група Англия. Останова е скатери пропагаре. Англичаните вървят към очаквана победа на времето Украина, Хърватия 0-0. Седма група Пиренски острови Австрия 1-1. В 8-ма група 67-ма минута Грузия срещу Кипър равенство 0-0. Знаете, България срещу Италия 21 часа и 15 минути на стадион Васил Левски. Така завършва първия час на спорт и музика. След новините 21 ще бъдем изцяло на националния стадион Васил Левски за световната квалификация по футбол между представителните отбори на България и Италия. Хоризонт.